Здравейте на всички! Днес е петък, времето навън е дъждовно и дни сме решили да отидем на пазар. Но не къде да е, а в Швеция. Да, знам, че звучи странно, но ние обикновено пазаруваме от Швеция веднъж в месеца. Обикновено веднъж в месеца. Отиваме до първия град след норвежката граница, т.е. първия шведски град. Това е Стромстад и търговският център се казва Норби, където пазаруваме. Известно е с това, че много норвежци пазаруват там, тъй като разнообразието е много по-голямо и цените са много по-ниски. Някъде около час и половина е пътя между Осло Решила и да ви този взема първи с град. мен И да ви покажа какво точно ние пазаруваме и какво на нас ни харесва. Надявам се да ви хареса това видео, така че останете с мен. Да си купя кафе, тъй като не успях да пия кафе сутринта. Даже виждам, че има и Макдоналдс, но ние няма да ядем, а само ще пиеме. И така сега си купих заветното кафе и продължавам. Приветствам след секунди. Ето ще видите и пристигаме на... Това е границата. Ето виждате Швеция, ето Швеция и в момента сме на шведска територия. Час и 15 минути някъде ни отне, тъй като имаше леко задръстване, но успяхме да пристигнем и след около най-вероятно 15 минути ще бъдем и в търговския център. Така вече пристигнем в търговския център, вижте колко магазини има, доста голям търговски център и повечето коли и хората, които пазаруват тук са норвежци. Първото нещо, което най-вероятно ние ще направим, това е да обядваме, стига да има места. Виждате, даже хората идват и с такива почиващи коли или къмпинг коли, тъй като това е едно хубаво слънчево, въпреки че в момента няма никакво слънце, но по принцип хубаво лятно място за почивка. Ето, центъра се казва Норби Стор Център или Шоп Център и ние сега се мъчиме да намерим място за да паркираме, най-вероятно. И така успяхме да си вземем вече храна. Това е моята порция от бюфета. Взех си някакви такива ризови питки или не знам точно какво, което ще пробвам за пръв път. Ето е нашата храна. Тук има така с биф и зеленчуци, а при мен е основно пилешко с картофи и нудлери. Надявам се да е вкусно. Иначе има доста хора тук, виждате. Самият търговски център, доста е голям. Само да кажа, че ако може да избирам какво да ям всеки ден, определено щеше да е китайска храна, тъй като е невероятна. Доста хора има, ще се мъча да не се блъсна в тях. Искам да видя за една шапка, лятна шапка, надявам се да мога да я видя в този магазин. Да ви покажа как навсякъде с 50% намаление всички тези дрехи, които виждате навсякъде са с 50%. Целият магазин е 50%, тъй като в момента има летни разпродажби на абсолютно всичко, каквото виждате, тъй като в момента започва зареждане на есенни стоки. И сега е момента да намерим това, което искаме, а аз търся точно една лятна шапка, тъй като моята не е много послушна и постоянно се движи от вятъра. И сега влезахме в магазина Ню Йоркър и тъй като такъв магазин нямаме в Норвегия, поглеждаме ето тази пола, която на мен първи ми грабна погледа. 199 крони струва. Много хубава лятна пола, си мисля. Има и хубави летни обувки, които също ми харесват. И стават за плаж. И къси панталонки. Проблема е, че не ми се мери абсолютно нищо в момента. Ето и тези къси панталонки си харесах, които са перфектни за лятото. Чуя се дали да ги взема без да ги меря. 36 номер е това. Предполагам, че ми стане с една бяла тениска. Хареса ми ето този потник също, който може да се комбинира с черни къси панталонки.
Малко е широк, но смятам, че ако взема най-малкия номер ще ми стане. Хубава шарка е за лятото. И така съм в съблекалната и въпреки, че реших, пробната, реших, че няма да пробвам. Прецених, че е по-добре да пробвам, за да видя дали може да се комбинират ето този топ с тези къси панталони и сандали, не, чехли, не, каквото да, някакви обувки за белите ми рокли. Сега ще видим дали е сполучливо. Ето как стоят 38 номер. Ми струва, че са ми леко широки в кръста, но пък искам да са малко по-широки, затова не знам. Сега ще пробваме 36. Нали, този топ не си пасва, но това е както бях облечена днес. Но ще видим сега. 38, иначе ми харесва като цвят, е много така, много свободно, в смисъл такъв лятно е и мисля, че може да се комбинира както с бели топове, така и с цветни топове. Надявам се да е добра комбинация. И така, сега вече пробвах и 36 номер панталонки. Мисля, че това са панталонките, които стават за мен, тъй като някакси по-добре ми прилепнаха, ако мога да кажа така, към тялото. Надявам се и да са добре. И това е топа или потника, който мисля да използвам. Мисля, че с горнище на Бански ще бъде добре. И така отново сме в този същия магазин, в който видяхме шапките. И аз съм решила да си я купя тази шапка. Купих си ето това. Тези неща, които исках от предишния магазин, които ви показах. И сега ще взема и шапката, тъй като мисля, че тази шапка добре ми пасва. И ако не точно това, което исках, поне се доближава до това, което искам. Ето така представлява самата шапка. Така и харесвам, че може да се огъва, т.е. напред и назад и малко да вземем позиция както искаш на главата си. Ето това е един от магазините, които харесвам. Това е за косметика. Виждам, че имат от 30 до 70% намаление. Това е страшно голям магазин, само с спортни дрехи. Пилота за деца, за мъже и за жени, всякакъв вид спорт. Вижте, просто е невероятно голям и с няколко големи помещения. И където продължаваш повече и повече, все по-голям става, с много по-голямо разнообразие. И така, сега сме в един магазин за хавли и чаршафи. И сме си избрали 4 хавли, които може да подменим. Те са, ето е такъв цвят. Взехме последните 4, но представляват ето такъв цвят. Много са хубави и така, магазина също е много хубав и много голям. Вижте какво открих в един магазин за мобилни телефони. Това са различни такива цветни кабели за зареждане на телефон. Има ги и в розово, и в синьо, и в бледо розово. Много са сладки. И са 3 метра дълги. В смисъл можеш да го подключиш към компютъра си или към зарядно и към самия телефон. Направи ми се, гледам за iPhone XM и 6, 5 и 6 и новия SE. Много са сладки. Има ги и в 2-метрови. Може би трябва да се вземе едно. Не знам за къде ме, ама може би ще ми се наложи. Знам ли. Вижте какви клинчета с скитки. Цъфнали и вързали. Интересна работа. Не е много за мен, но някои хора и купуват, щом седят тук. Ето ги и тези якита, които са така наречените якита срещу дъжд или предпазват от дъжд. Точно такова яке аз нямам, тъй като не ми харесва много как изглежда. Има ги в червено, синьо, бяло и розово. Ето този цвят същевременно. И ето тези тук. Ето розовките мисля, че са най-добри. Сега ще ви ги покажа розовите. Ето го розовия цвят. Розово яке. И се замислям да си купя, тъй като наистина нямам такова яке. А тук, както ви казах и знаете, времето е наистина дъждовно доста често. И това е едно от основните облекла, които човек трябва да има отгоре през лято, пролета, есента. Да, наистина се замислям за това розово яке. Може би пък не е толкова практично за работа. Може би бялото е по-практично. Въпреки че смятам, че ще се цапа доста бързо. Ето така изглежда
това якеле, то не е яке, но да, точно за дъжд. 36 номер. И май добре стои. Ето и той да си покаже неговите панталони, които той сега мери. Много са добри, хубави. И така. Това е магазин само за бомбони и сладки неща. Това е много популярно както в Норвегия, така и в Швеция. Хората идват, ето тук са насипните бомбони, се вземат от насипни бомбони. Ето, те има различни видове. Вижте колко е голям самия магазин с най-различни такива неща, които са много. Цели редици с насипни бомбони. Предполагам, че заболекарите много се радват на тези магазини. Ето и тук, виждате и колко безалкохолни чипсове това е. Ето да ви покажа как се пълни. Вземаш с тази и си избираш какво от тях пожелаеш. Различни, можеш по различен начин. И така най-накрая сме в един от магазините, в които така ли, че трябва да пазаруваме неща за вкъщи, но не и храна. Да ви покажа нещо, което обожавам, и това са ето тези кисели краставички. Вижте какъв голям буркан с кисели краставици. Мисля, че не знам колко литра, но е доста голям. За жалост не мога да купя толкова голям, тъй като не мога да го изям сама. Но е нещо, което всеки път се оглеждам в него, тъй като страшно много ми харесва. Това са неща, които на мен ми харесват. Това са различни такива с кисели краставички и тем подобни нещица. Но пак казвам, нищо не мога да взема. Виждам, че сме взели вече и ето това е една такава вода, която е като газирана вода с малко вкус на лимон. И така най-накрая пристигнахме в хранителния магазин. Тук има страшно много народ, но магазина си е доста голям. Ето вижте какво представлява. Сега ще ви покажа ние какво пазаруваме. Ето това е млякото, което ние, кисело мляко, което ние купуваме. Той е с 3,5% мазнина. Ето как изглежда нашата количка за в момента. После ще ви покажа какво точно сме купили. Ние вече приключваме с пазаруването. Напазарувахме това, което ни трябва за около месец. Имам предвид като месо и продукти, които харесваме от тук. Обикновено купим по-големи количества, за да може да ги разфасоваме и да ги замразиме в по-малки опаковки. Така, например, тази голяма кайма я разделяме на опаковки, няколко опаковки по 400 грама. Харесваме и сега ще покажа ето това пилешко филе. Да, сме взели две опаковки, те са по 2 кг. Какво друго има, което искам да ви покажа? Използваме задължително олио, то не се казва олио, но как се казва това с зехтин, вече добре. Ето този зехтин. Малко различни видове месо, кисели краставички, както казах, ето ги моите любими кисели краставички, без които не мога, използвам ги за всяка салата. И новото, което взехме, искаме да пробваме, това са замразени плодове, няколко упаковки, за да може да си направим смути. Аз може би по-късно ще ви покажа как сме разфасовали нещата и как сме си подредили хладилника, за да видите какво по-точно сме взели. Ами това е от Швеция. Извинявайте за звука. Ето и картофи вече ми сложиха. Извинявайте за шума, който се чува като зад мен, но те като снимам извън къщи, малко по-различно. И до скоро! И сега ще ви покажа какво купихме за куфарите, т.е. да може да си напишем имената от тези страна и на двете, едното за мен, другото за Хокон. Ето вижте колко са забавни, смятам, че са много така оригинални за летни и както казах, забавни за куфарите. Надявам се да ви хареса. И наближаваме обратно границата между Норвегия и Швеция. И ето искам да ви покажа този път. Минахме по по-различен път, за да видите как изглежда един голям дълъг мост. Ето вижте как изглежда, ще ви покажа от тази страна. И по-точно казаха ми да ви покажа ето тази страна. Вижте колко е красиво. Ето.
въпреки че пак има дълга висока мантинела и не се вижда толкова добре. Виждате, че има някои хора, които снимат. Много е красиво навътре, както виждате, така с оградено.